Така ще пушим. Сега да чиста, защото е тъп. Добре, хайде. Сега е готово. Никой няма да се цапа пак. Ей, стига ме! Ай, бе! Стига! Ще ти стъп. Сега ще кажа на този. Тук съм. Кажи. Така така правиш пати. И така пиях се. И познаих. Да, сега правиш. Бе? И казвал се. Аз чистил се, виж чат. Това е много яко да е. Къде е телефоната? Не, толкова тук. Би така се. Абе ми. Абе така ще плава. И така да те пъсна. Добре, и кое напише? И да се купи и се Дудо. Етко Дудото! Дудото е! И ти! Вау, аз така правиш. Така ще са. Етко Дудото и ти! Вау, така е пак за време. Вау. Ами там е така да... Дудото е бъдещето. Така ще правим. Така ще правим. Я биго, ето го, петерасето. Да. Откъде го бе? Така ще казваме. Сега прав. Шал.